Доктор инженер Георги Георгиев е бивш главен представител на експертната група по регионално развитие и инфраструктура към партията на Слави Трифонов Има такъв народ. Роден е във Враца през 1976 година. Има магистратура по промишлено и гражданско строителство, както и научна степен по организация и управление на производството. Георги Георгиев е бил част от екипа на Министерството на финансите. Собственик е на консултантска фирма, занимаваща се с проекти в областта на строителството, финансирани не само от публични и частни средства, но и от европейски фондове. Заемал е и позицията главен секретар на Съюза за стопанска инициатива. В началото на седмицата той заедно с още петима депутати от Има такъв народ обявиха, че напускат партията с думите, че свалят доверието си от лидера Слави Трифонов. За мотивите да го направи Георги Георгиев сега. Здравейте, господин Георгиев. Здравейте. Здравейте. Виждам във вас човек, който свободно изразява мнението си. Надявам се така да е в това интервю, защото много неща са ми интересни. Първо, кажете ми, вие сте се занимавали с частен бизнес, нали така? Да. Може ли да кажете, че този бизнес беше успешен? Частният бизнес един ден е успешен, един ден е неуспешен, това е за месец, това е и за година. Различно е. Но не се оплаквам, мене ме притеснява да работя и се чувствам добре. На колко години сте? 45. 45. Да. Кое ви мотивира да се включите в партия Има такъв народ? Как стана? Явихте ли се на кастинг за политици или пък по друг начин? Участвах в събирането на подписи за референдума. Харесаха ми въпросите в референдума и най-вече виждах шанс в това ГЕРБ повече да не бъдат на власт. А кой въпрос ви харесваше в референдума най-много? Този за мажоритарните избори? Това, че трябва да избираме по-малко депутати, които да са личности, а не контролирани от партии? Действително, почти всички въпроси ми харесваха. И този с главния прокурор, и той с 120-те депутати, и той с мажоритарния избор, защото много ми харесва това да има мажоритарен избор и съответно да имат хората и възможност за отзоваване. Аз считам, че това, което си обещал, ти трябва да го изпълниш. И ако не го правиш, тръгваш си. Този референдум беше нещо като ракетоносител за целия политически проект. Има такъв народ и неговото организиране. Когато миналата година партията постигна такъв огромен изборен резултат, какво си помислихте? Зарадвах се, че сме победили и започнахме с хората в офиса от структурата във Враца. Си бяхме определили една среща да започнем да правим един план за бъдещи действия, когато видяхме правителството на Николай Василев. Така че нямахме време да си помислим, нямахме време да се порадваме и на победата. Харесахте ли това правителство? Не. Не? Категорично, защо? Категорично това правителство, което беше предложило, не го харесах. А не считах, че изобщо това е начинът да бъде предлагано по този подход правителство по телевизията, не съгласувано с структурите и най-вече с хора, които първо нямат нищо общо с партията и второ изкараха съвсем различна програма от тази на партията, която първо ние в сектор регионално развитие две години по-рано преди това бяхме писали, работили, представяли пред хора по медии и така. Тоест не видяхте части от тази програма в идеята за това правителство. Това ще са били външни хора на партията. Видях, да че кажем, че всеки експерт може да е външен на партията, ако си върши работата добре. Да, аз търсих някаква логика в това, че ние ще сме парламентарна група, ще възвръщаме парламентаризма. Това беше казано много пъти при създаването на партията. И по-моя ще търсиш някаква логика, като кажеш, добре, Николай Василев ще е премиер, но той ще взаимно заменим бързо или министрите и дори така ни беше представено. И това вървеше до момента, до който той не изкара собствената програма. Тогава вече всичко за мен се обезмисли. Как така Николай Василев ще е премиер, но заменим, както и министрите? Твърдението е, че ние сме парламентарна република и че ние чрез силна парламентарна група от партията, знаете, че по конституция народните представители упражняват контрол върху изпълнителната точно власт. Така. Да, логиката беше всеки министър, дава му се шанс, работи и ако той не работи или ако се корумпира, се тръгва бързо, включително и министър-председателя. Това беше по инициатива на народните точно представители. Точно така, да. Разбирам, че вие сте си представили и сте имали една представа за
това, що е то депутат, която се е сблъскала с друга представа за същността на депутатската работа, след като сте влезли в парламента. Но след като това правителство не мина и трябваше да бъде оттеглено, какво си казахте? Светна ли ви червена лампа? Защото пък дойдоха нови избори, които бяха спечелени от Продължаваме промяната. Вашия бъдещ тогава коалиционен партньор. Когато това правителство, още когато беше обявено, тя червената лампа светна на абсолютно всички, включително и на избирателите. Защото това от първо място да отидеш на пето място, без да си управлявал, тълкуването може да е само едно. Загуба на доверие на база обещания и нещо много малко изпълнено, така че тя червената лампа светна на целия български народ, включително и на нас. А имаше ли разговор тогава по ваша инициатива да поискате среща с ръководство, да им кажете това, което мислите? Защото да, сривът тогава беше видим. От първа отиде на пета, само за няколко месеца. Потърсихте ли контакт, да кажем, с лидерите Слави Трифонов или Тошко Йорданов, да ги питате, бе, какво става? Това, че влязохме в управлението, ни даде възможност да бъде разкрито пред нас какво е тяхното разбиране за това, какво е партията, какво сме ние народните представители и как всъщност трябва да бъде структуриран политическия живот. Това е една от причините аз да напусна Има такъв народ. Всъщност, хубавите обещания, с които тръгнахме да създаваме партията, обещанията пред телевизора за връщане на парламентаризма, се оказаха абсолютно, как да кажа, пълна заблуда. Според Тошко Йорданов, това, което той многократно е казал пред парламентарната група, аз лично съм го питал, тъй като на 17 февруари аз написах на парламентарната група, че оттеглям доверие си от Гроздан Караджов. Нали, това, че сега... На 17-ти кой? Февруари. Февруари, още да, февруари. Още тогава, да. Това е във ваша вътрешна кореспонденция? Да, точно така, в вътрешна кореспонденция в рамките на парламентарната група. Аз написах, че оттеглям доверие си от Гроздан Караджов, написах защо. И той спешно свика групата на едно заседание, което аз му задавах конкретния въпрос. Добре, кой е има такъв народ? И той отговора беше, ако трябва да съм честен, никой от тук присъстващите, включително и аз, включваше и себе си, не е има такъв народ. Има такъв народ е Слави Трифонов. Тоест, това нещо унищожи цялото ми разбиране за конституция, за демокрация, за правов ред, за целият преход, който правим от 89-та година. Добре, де, а защо още през февруари сте решили да оттеглите доверието си към Гроздан Караджов? Две причини. Първата е, края на януари имах... Аз съм строителен инженер, поддържам контакти с много хора, плюс това аз съм строителен инженер от военно училище, там хората са доста по-компактни и по-близки. И познавам много хора. Един приятел ме извика на една среща и каза, шефа отиде в Делта Хил да договаря текущите ремонти и поддържането. И аз тогава разбрах, че практиките на ГЕРБ продължават и сега. А кой е шефа? Извинявайте. Шефа на неговия шеф на фирмата. Аха, на фирмата. На фирмата строител отива в Делта Хил да договаря. Направихме втора среща с този човек, като аз извиках и един колега от Продължаваме промяната, който също е член на Комисията за превенция и противодействие на корупцията. Той каза същото пред него. Предложихме му, нали, да го заведем при министър Рашков. Той отказа, защото каза, нашата фирма никога повече няма да получи поръчки, ако тръгнем да развиваме темата. Но за мен вече беше пределно ясно. А какъв е проблема с Делта Хил? Чакайте малко. Завел го е в Делта Хил да договаря поръчка. Да. Какво означава това? Това означава, че има един кръг от хора. Те са описани, има цялата информация в интернет. Двамата заместник министри, шефа на АПИ, шефовете на Автомагистрали АД, държавното дружество, което строи на документи Автомагистрала Хемус. Всички те са свързани по определен начин, чрез фирми, чрез местоживеене, с тази местност, така да го нареча, или това понятие. Те са свързани един с друг или... Косвено. Косвено? Да. И какво печелят от това? Какво ги обединява? Ами обединява ги властта. И съответно разпределението на обществените поръчки. Ще ви дам един пример. Тъй като и при вас преди малко беше и кмета на Перник. Трябваше да има 500 млн лв. Планирани за общински ВИК проекти. Критериите, които Гроздан Караджов обяви, че ще бъдат спуснати за това да бъдат финансирани проектите, са два. Първият да има разрешение за строеж и вторият да има избран изпълнител по ЗОП. За мен тези критерии са пълен абсурд. Първият критерий, по който трябва да бъдат избрани тези изпълнители, се нарича регионална политика, защото ако нямаш регионална политика, 2050 година
85% от населението живее в София, Пловдив, Варна и Бургас. И втория критерий, той го има и по оперативните програми, нарича се ефективност на инвестицията, тъй наречен анализ разходи-ползи. Това могат да са критериите. И тога... А те са? А те как са, заобикалят? Те са да има разрешение за строеж, да има избран изпълнител. И тук въпросът е какво означава да има избран изпълнител. Законът за обществените поръчки позволява да бъде пусната една обществена поръчка без осигурено финансиране, като това изрично се записва. И ти си решаваш... С решение на министъра ли? Не, не, на общините. На кметовете, на общините, да. И аз дори с такъв човек се срещах, който ми се представяше като посредник, като парламентер, като упълномощен да договаря. Отиваш при кмета и му казваш... Какво да договаря? Кои общини ще бъдат финансирани, при какви условия? Ясно. Отиваш при кмета и казваш, ето ти тук една фирма, която трябва да спечели по ЗОП. Пускаш обществената поръчка без осигуреното финансиране, провежда се тя, спечелва се и ако фирмата, която сме ти посочили, бъде избрана за изпълнител, то тогава ти попадаш в допустимите условия за финансиране към този половин милиард. Разрешение за строеж, избран изпълнител. Ако тази фирма спечели поръчката, ти попадаш в точно допустимите така условия за финансиране. И това може да се случи, защото другите два критерии, които аз посочвам, регионална политика и ефективност на инвестициите, ги няма. Тоест, изборът е изцяло субективен. А какви фирми бяха това? Строителни фирми. Строителни фирми, които приемаме, че най-вероятно са съгласили да си платят под някаква форма чрез избран подизпълнител, подизпълнител на подизпълнител или съответната комисионна. На кого? На този, който разпределя парите. Не мога да посоча конкретно кой е. Колко процента се връщат? Имате ли информация? Да, имам информация. Информацията е от 20 до 30%. Между другото, стигнахме до срама да чувам от колеги от ГЕРБ, че строителните фирми да ходят да се оплакват на ГЕРБ, че преди при Бойко Борисов е било по-добре. Защо сега е качена комисионната? Това е абсурд, недопустимо. И когато получихте тази информация, отидохте ли отново да разговаряте с ръководството на партията? Да ги попитате какво става, какви са тези работи? Не съм спирал. Как? Опишете ми, например, един ваш... На парламентарна... Всеки вторник парламентарната група имаше събирания. И аз винаги съм повдигал няколко въпроса, свързани по-скоро с назначения. И в неформални разговори съм казвал за тази информация. Но то беше излишно, защото аз съм го написал. Всъщност, на 17 февруари го написах това, че аз не съм Гроздан Караджов и че знаят и че има такава информация. Аз съм го написал веднъж и толкова там. Нататък само повдигахме. Не само аз и колеги повдигаха въпроси. А назовахте ли тогава Делта Хил? Вашите съмнения? Не. Делта Хил, между другото, лъсна още в 45-я парламент, когато професор Радулов трябваше да не е депутат, за да влезе един колега, пак свързан с този кръг. Какъв е този кръг? И някакъв кръг на хора, които живеят там и имат, да кажем, определени бизнес интереси. Много внимавам какво говоря, защото аз освен всичко имам и достъп до класифицирана информация и картината, която съм си създал, тя е с такава информация и внимавам да... Просто съм много обран в изказа си. Разбирам да. Ви, защото за четвърти път ви да, попитах да, за конкретика да, виждам, за този кръг. Но разбирам това, внимавам, което казвате. Да. Добре, един друг момент, който мина през седмицата. Наистина ли са ви правили тестове, детектор на лъжата? Минавали ли сте през детектор? Да, два пъти. Два пъти? Два пъти. Разкажете ми, с какви въпроси? Кой носи детектор? Това фирма ли е наета да ви... Да, наета фирма. Те отиват, задават ти конкретни въпроси, свързани с това, дали си корумпиран, дали си какво си правиш и въпроси свързани с лоялност. Нищо особено. Между другото, в проекта на закон за противодействие на корупцията, който в момента е внесен в парламента, това е нормална практика там за държавните служители. Аз честно казвам, не виждам никакъв проблем, когато ти ще се бори с корупцията и си държавен служител, ще минаш този детектор на лъжата, защо по определени въпроси, които са свързани с корупцията и други хора да не минат. Аз не виждам проблем за себе си. Имаше ли хора, които не преминаха през детектора на лъжата? Не зная, ние никога не сме имали достъп до тази информация, просто ти се казва, минал си въпросите, не си ги минал и това е. Имаше такива, които не са минали, не знаете, казвате? Да, не да. Знаем. Не сте виждали резултатите си? Не сме. Дори собствени си резултати не съм ги виждал. Казано ми е, всичко е наред. А какви бяха въпросите?
Пак ви казвам, свързани с това дали си лоялен на партията, дали изнасяш информация и така. Добре де, бяхте наречени предатели. Вие пък от друга страна казахте, че смятате, че партийното ръководство е предало. Как стана самото отцепване? Кой дойде при вас? Кой ви каза време е да се отцепим, да напуснем тази партия? Аз лично за себе си, както казах, аз вътрешно съм опозиция доста дълго време, но то се затвърши в рамките на партията и на парламентарната група. А те как група приемаха това, например, писмото към Гроздан Караджов, което казахте, че сте изпратили през февруари? Какво ви каза Тошко Йорданов? Как комуникирахте? С Тошко Йорданов се комуникира изключително лесно, когато е спокоен. И абсурдно, когато не е спокоен, което не е спокоен, да кажем, 90% от времето. Между другото, големият проблем е, че Тошко Йорданов, според мен, той не разбра, че не е в шоуто. Ако в шоуто ти можеш непрекъснато и саркастичен, непрекъснато да засягаш някой, да обиждаш под някаква форма на шоу, той това нещо го пренаси и в контакта си, и в политиката, защото дори го пренаси на парламентарната трибуна. Но едно е думите, изречени в шоуто, на парламентарната трибуна тези думи имат съвсем различна стойност. Той според мен още не е разбрал каква е разликата между това да правиш някакви скетчове в шоу и да излизаш на парламентарната трибуна или политики да договаряш и така. Но контакта с Тошко като цяло е много труден. Тошко е много особен човек. То това е проблема. Той не е диалогичен. Не е диалогичен, не, казвам. Не е диалогичен. Добре, как течеше диалога, за да разберете, че не е диалогичен? Не течеше диалог. Тълкуването, нямаш, че ние сме длъжни да изпълняваме всичко, което ни се каже. А какъв беше процесът на самото казване, какво трябва да изпълнявате? Вика ни Тошко и казва: пичове, дългия каза еди какво си. Или, събирам ви тук да ви кажа, че дългия каза еди какво си. Или, Слави каза това и това трябва да стане и толкова и си тръгва. А вие, може, възразявахте ли, казвахте ми, добре, предай му, че ние мислим това или онова? Него не го интересуваше. Аз лично съм му възразявал доста пъти. Просто това, че съм му възразявал, не го интересуваше. И тук идва темата с предателството. На практика, вие знаете, че когато една партия се регистрира, тя има свой устав. Този устав го чете съда и той преценява дали уставът отговаря на Конституцията, дали отговаря на закон за политическите партии, защото логиката е, че партията е колективен орган. Тя не е едноличен орган. И тук за мен настъпи големото изменение, в което в един момент за мен ИТН не функционираше като политическа партия според нашето законодателство, според разбирането за демокрация, а функционираше по-скоро като еднолично дружество с ограничена отговорност, като ЕООД. И това е момента, в който аз разбрах, че ИТН не е политическата партия, която съм си мислил, а че е някаква съвсем различна структура. Обаче, бихте ли напуснали партията? Щяхте ли да напуснете партията, ако нямаше искането за вот на недоверие и оттеглянето на подкрепата, оттеглянето на ИТН от коалицията? Оттеглянето на ИТН от коалицията означава две неща. Два варианта са възможни от тук нататък. Единият вариант е, след като оттегнането от коалицията беше свързано обаче с едно важно заявление. Никога повече Продължаваме промяната да не са на власт. Това се пропуска. Продължаваме промяната плюс ГЕРБ, чисто математически имат повече от 121 депутата. Съставяне на ново правителство без една от двете политически партии е невъзможно заради математика. Тоест вие се усъмнихте, че ще има коалиция с ГЕРБ? Аз дори съм го чувал, че ще бъде съставено. Това беше, между другото, сценария, който ние с нашето, как да кажа, отцепване или отлюспване, както е хубаво да се каже, или както дойде, объркахме. Трябваше да бъде отиграно, че ще има експертен кабинет, като мандат да бъде връчен на ИТН. Ива Митева сама го каза, тя се изпусна и го каза. Тя по някой път се изпуска и ги казва тези неща. С подкрепата на гласовете на ГЕРБ и ДПС, обаче без Възраждане. Кой стоя за този сценарий? Едва ли са сценаристите на... Те нямат този капацитет да го измислят. По-високо ниво е. Не знаем. Ние със Слави нямаме контакт, за да ви кажа. Тоест, съмнявате се в договорка между Има такъв народ и ГЕРБ? Аз съм убеден, че я имаш. Това е мое вътрешно убеждение и на тази... Това е другата причина, преди която аз реших да напусна, а именно аз влязох в тази партия заради това ГЕРБ да не са на власт.
така съм писал цялата програма. Аз имам много предавания в тяхната телевизия, точно което съм обяснял корупционните, порочните практики на ГЕРБ. Така ми беше цялата кампания и това са обещанията и на партията като цяло. Ще изчегъртаме ГЕРБ. Има декларация на Тошко от трибуната на парламента. Има навсякъде, че всеки, който е с ГЕРБ, аз не искам да използвам думата за предателството и така, защото твърде много се използва, не бива. И така беше моята кампания. На практика за мен това означава да излъжа хората и да им кажа: аз влизам в коалиция с тези, срещу които ви казах, че няма да влеземе никога и заради което вие сте ме избрали. А втория вариант, той е по-лошия дори. Втория вариант е влизаме в една тежка спирала от избори, които ще усилят страшно много икономическата криза. Социологията е такава, че най-вероятно няма да може да не се състави правителство и есента, ако сега има нови избори. Нови избори есента, зимата и оттам нататък той се изпусна, между другото, лидера на Възраждане. Ще бъде създадена подходящата обстановка за два референдума. Излизане от НАТО и против еврото. Добре, да, вие, мислейки тези неща и подозирайки тези неща, защото това са подозрения, което споделихте, вие нямате доказателства за тези твърдения. Аз и да имам, те са в разговори на четири очи, така че няма как да ги представя. Вие обмисляхте ли напускане на парламента като цяло? Защото има и такъв въпрос. Защо не напуснахте парламента, а само парламентарната група? Ако парламентарната група изпълняваше своите предизборни обещания и ако тя функционираше като парламентарна група по смисъла на нашата конституция и по смисъла на законите, логичното е аз да напусна парламента. А всъщност аз считам, че това, което правя, е аз да изпълнявам конституцията и законите на страната, защото парламентарната група не го прави. Това е моя мотив да остана. Как ще отговорите на тези твърдения, че сте получили пари, че са ви предлагали пари, че сте били напазарувани? Сутринта гледах вашата колежка, имаше тези криминалистите, дето обясняваха за жестовете. Не разбирам много от това, ще ви гледам в очите и ще ви го кажа просто. Пари не са ми предлагани и пари не сме вземали и аз не съм вземал. Очаквате ли да има още хора, които ще се отцепят следващата седмица? Защото събитията се развиха много бързо. Те се развиха само през изминалата седмица. През следващите 7 дни, очаквате ли? Опитът ми до тук, трети мандат с по 2 месеца, нали, във всеки мандат, в кръга на шегата, колко това не може да е приятна шега, показва, че в момента на гласуването ще стане ясно, дори по-скоро на прегласуването. Едва на прегласуването ще стане ясно какво е действителното положение до тогава. Каквото и да е решил някой, то ще чака до последния момент, а това е последния момент. Трудно е да се прогнозира. Тоест, вие прогнозирате в деня на гласуването да стане ясно дали ще има повече отцепници? Да. Защо? За да няма време за реакция? Точно така. За да няма време за реакция, за да няма време. Тошко е усвоил един стил на говорене, в който хем ти говори приятелски, хем така ти говори, че те сплашва. Няма смисъл от това. С какво, например, да те сплашва? Сплашват. Като маниер? Да. Като маниер. Да. Добре. От тук нататък, какво мислите, ако има избори, стигна се до избори, да, бихте ли влезли отново в листите на друга политическа формация? Например, ако Продължаваме промяната в знак на благодарност, ви предложа да влезете в техните листи, какъв би бил вашия отговор? Честно да ви кажа, към момента не зная. Не съм го мислил. Не искам да го мисля, за да не се настроявам. Искам да си действам по съвест, както до сега си действам и това да ми е водещо. Наистина не съм го мислил. Благодаря ви, инженер Георгиев. Дами и господа, така приключват и 120-те минути тази луда седмица, която лично на мен ми се стори като цял месец. Какво ли идва другата? Ще видим. Желая ви приятна вечер. Радвайте се на живота. Да сме живи и здрави. Ще се видим след 7 дни. Останете с BTV новините.